Дайте в новините сега. Бързо се отправям към кулоарите на парламента. Мирослав Иванов от Продължаваме промяната, Демократична България вече ни очаква. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Добре дошли в нашия ефир. Радвам се да ви видя. Първо да започнем с общополитическите въпроси. Ще стигнем до комисията вчера, временната комисия Нотариуса, където всъщност от вас, имам предвид от вашата група, дойде и така определението, че вече се провежда предизборна кампания. ГЕРБ и ДПС са саботирали, образно казано, заседанието. Но първо, а днес веднага ли ще върнете празната папка към президента или всичко е предпоследно към този час и нещата могат рязко да предприемат друга посока? И при ваши колеги сутринта, лидерите на Продължаваме промяната, Демократична България, казаха, че ситуацията е такава. Нямаме основания да върнем папка с имена на кабинет. Ние дадохме шанс на колегите от ГЕРБ да бъде спазено обещанието, което беше поето преди 9 месеца от двете страни, което беше разписано в два програмни документа, но те не... очевидно, че не желаят да има кабинет и очевидно предпочитат вместо реформи да отидем на избори. Господин Иванов, не знам дали имахте възможността, докато сте пред камерата, ние излъчвахме изявлението в една малка част от изявлението на Борисов, но отново се преповтори тезата и техния преразказ, прочит на случилото се като преговори между двете страни, че сте извивали ръце, че постоянно сте искали някакви неща, че сте поставили какви ли не условия. Какъв е вашия отговор? Продължаваме и журналистите да се борим между няколко преразказа и да търсим кой е коректният от тях. Вероятно няма и никога да разберем. Но все пак, вашия прочит отново искам да чуя. Разбира се. Аз лично се наслушах на свободните съчинения на господин Борисов, дори от преди минути, когато той казва, аз отстъпих министър на отбраната, министър на енергетиката. Всъщност той не отстъпил нищо, защото, както вече заявих, преди 9 месеца имаше ясно поети ангажименти. Тези ангажименти бяха състав на кабинет, одобрен от двете страни. Това включва министрите на отбраната, министър на енергетиката и само единствено, отново дебело подчертавам, при съгласие от двете страни ще бъдат сменени министри. Тоест, господин Борисов в тази връзка не е правил абсолютно никакъв компромис, не е давал абсолютно нищо. Единството, което се искаше от него, е да спази обещанията си. И аз само припомням, че той 9 месеца настояваше да бъде подписано коалиционно споразумение. Ние предложихме меморандум с ясни условия за реформи, с ясни срокове за поемане на ангажименти. Това се преповтори в документа, в който двете страни обсъждахме в рамките на 2 седмици. И в крайна сметка господин Борисов не се съгласи да достигне до край при преговорите да подпише такъв програмен документ, който да завърши поети ангажимент за кабинет от 18 месеца, който щеше да позволи да се довършат започнатите реформи, да се довърши процеса с приемането ни в Шенгенското пространство и по сухопътна линия, да бъдем приети в еврозоната, да се завърши и процеса на съдебната реформа с приемането на закона за съдебната власт. Всички тези реформи бяха отложени под претекст, че ние искаме министерски постове. Това категорично не е така. Това се потвърждава от фактите, че ние на 2 пъти предложихме да бъде запазен проекто кабинета, такъв какъвто беше одобрен от двете страни преди 9 месеца. Обаче, сега последното, което научихме е, че сте искали вътрешният министър Калин Стоянов да бъде сменен. Вярно ли е това или не е вярно? Вижте, това е обсъждано като част от преговорите. Това не е поставено като ултиматум, за да бъде формиран кабинет. Отчитате ли някъде вие за вас лично грешка, чисто политическа грешка, която сте допуснали по време на преговорите? Вижте, ние устоявахме една константна и постоянна позиция още от началото на тези преговори. Ние се включихме в сглобката с ясното желание да бъдат осъществени определени цели, да бъдат осъществени определени реформи. Те бяха започнати с приемането ни в Шенген по вода и въздух, с постигане на голяма част от условията за приемане в еврозоната, с промените в Конституцията. Това, което предстоеше да се направи от тук нататък, е реформи в службите, реформи в регулаторите и продължаване на реформи в съдебната система. Така че ние сме били абсолютно последователни от ден първи, когато беше формиран кабинета Денков, до днешна дата, когато бяха водени в рамките на 2 седмици тези преговори. И вижте, ултиматумите бяха поставени от другата страна и фактите много ясно го показват. Дамите от преговорния екип на ГЕРБ
на няколко пъти излизат от преговори. Поставят ултиматуми със срок от един ден, който е очевидно неизпълним, без да има необходимост да бъде налаган такъв ултиматум. Искам да ви цитирам две мнения. Те са на политически наблюдатели. Първият политически наблюдател, който ще ви дам като цитат, е на професор Росен Стоянов. Той е политически наблюдател. Неговият цитат е следния. Защо изобщо имаше преговори, след като накрая премиерът каза, че трябва да направят онова, за което се бяха споразумели преди 9 месеца? Това е в смисъла на обращението на академик Денков по националната телевизия. Разбира се, веднага отговарям на този въпрос и отговор е пределно ясен и лесен. Искахме да бъдат поети конкретни ангажименти, тези конкретни ангажименти, за които говорих до сега, да бъдат разписани в документ. Това е по-различното от ситуацията преди 9 месеца. Искахме ясни срокове за следващите стъпки. Регулатори, прозрачен процес за номинации и избор на хора, които не са политически зависими. И още нещо. По същия начин, изчистване на служби и продължаване на съдебна реформа. И още нещо, още един цитат, и това ще спра да цитирам политически наблюдатели, но в случая говорим за Диана Дамянова, която беше ваш пиар или пиар съветник, не знам точно как се е водила при вас, но да, познато лице и започнахте заедно. ППДБ, казва тя в интервю за 24 часа, сбъркаха съучността в разговора и вместо 50% промени избраха 0% и избори. Съгласен ли сте с това? Не съм съгласен и нашите действия го доказват. Ние дадохме възможност да бъде запасена конструкцията, но при условие на разписване на този програмен документ. Дадохме и последна финална възможност ГЕРБ дори да представят друг кандидат, който да е приемлив за двете страни. И това не беше дори обсъдено с някакви разумни аргументи. И тук аз искам ясно да подчертая, че когато става дума за формиране на кабинет, да се измества фокуса върху това кой е обиден и кой е засегнат, за мен лично е крайно несериозно. То в някакъв смисъл става обидно и за избирателя, но това е една друга тема. Е чисто субективно усещане дали си обиден или не. Но както и да е, исках още нещо да ви попитам по отношение на политическите въпроси. То е дали за вас към днешна дата, към този час, всичко изговорено през целия преговорен процес, през който сте минали, стои за вас хипотезата, пак казвам хипотезата, тъй като обсъждам и с други анализатори гости, че изходът е бил ясен за вашите некоалиционни партньори от ГЕРБ СДС, а именно избори, още преди да стартират преговорите. Допускате ли такава хипотеза, с оглед начина по който са протекли преговорите? Да, разбира се, допускам я. Аз засегнах това и по-рано в свое изказване тук. За мен целият процес беше превидно спокоен първите десетина дни, когато нещата изглеждаха, че ще успее да се постигне съгласие. Изведнъж започнаха ултиматуми след нощни пресконференции, карани преговорен екип на ГЕРБ не се караше от националния ефир, че нещо не сме направили. И разбира се, абсолютната провокация с внасяне на проект на кабинет, с включване на имена без на 11 министри, които не бяха попитани, чието съгласие не беше взето. За мен това е абсолютен прецедент не само в българската история, ами може би в цивилизованата част от демократичния свят и считам, че за съжаление България стана за смях отново пред европейските си партньори с този конкретно акт. Смятате ли, че ще ви се наложи да обясните на избирателя защо наричате мафия хората, с които сте били 9 месеца в общо управление? А на следващия ден искате да седнете отново с тях на масата и да разговаряте. И нещо повече, вчера оповестихте решението си в началото на деня, че сте готови да реализирате втори мандат отново съвместно с онези, които наричате мафия. Дори да приемете тяхна номинация за министър-председател. Опасявате ли се, че това ще ви се наложи да обясните по време дори на една предизборна кампания, към която така стремглаво сме се устремили? Разбира се, че ще трябва да обясняваме. Обяснете го и сега. Защото се лее огромна пропаганда точно в тази посока. Аз лично не искам да коментирам думите на господин Василев. Той най-добре може да каже какво има предвид. Това, което аз мога да кажа в лично качество е, че нашата цел, нашия стремеж е да бъде променен модела на управление на ГЕРБ и преди това, който създаде възможност да имаме и подобни организирани престъпни групи в съдебната система, които да осигуряват чадър над всички корупционни схеми по високите етажи на властта.
Това е мафия. Ние се борим срещу това, искаме да сменим този модел. Да, но наричате хората, с които се опитвате да борите този модел, мафия. Тоест с мафията вие правите тази промяна и се опитвате да борите този модел. Звучи ли логично според вас за избирателя и смятате ли, че ще платите висока цена? Именно заради тази риторика, която сте си позволили в един или друг момент. Вижте, аз за това направих анонса, че не искам да коментирам думите на господин Асен Василев и той трябва да каже какво точно е имал предвид. И напомням, че той направи това изявление няколко часа след като госпожа Габриел внесе проект на кабинет без неговото съгласие. Той има пълното основание да бъде афектиран, особено когато... Тоест отдавате го на афект. До голяма степен моят прочит е такъв. Добре, господин Иванов, стигаме до комисията, временната комисия в парламента, нотариуса, тъй като времето ни изтича. Имам още много въпроси, но вчера пак да повторя за нашите зрители, това е предизборна кампания, беше общото ви послание за начина, по който протече заседанието. Нещо повече, заявихте, че ГЕРБ и ДПС се опитват да провалят заседанието на комисията. С каква цел? Само предизборна ли е? Някакъв страх усеща ли се у някого? Изобщо думите ви създават други въпроси. Дали е само предизборна кампания или нещо друго? Вижте, нещата са свързани. Липсата на подпис под споразумението с ясно поемане на конкретни ангажименти абсолютно кореспондира с случващото си в тази комисия. Защото той има общо. И колегите от ГЕРБ и от ДПС се опитаха да саботират заседанието на комисията, в което трябваше да участват представители на прокуратурата и на инспектората към Висшия съдебен съвет, тези, които трябва да следят дали магистратите спазват етичния кодекс и правилата за поведение. ГЕРБ и ДПС въобще не влязоха в зала, правейки си сметка, че няма да имаме възможност да открием заседанието. Правилника ни дава такава възможност. Господин Минчев абсолютно правилно открие заседанието. Тогава станахме свидетели на абсолютни циркове от страна на господин Манойл Манев, на господин Хамид Хамид, включиха се и колеги от ИТАНА и от БСП. Целта беше да създаде суматока, за да не се проведе това заседание. В крайна сметка то се случи и се казаха някои важни неща. А именно градският прокурор госпожа Кирилова заяви, че върху прокуратурата е оказван сериозен натиск да не бъде образувано производство по казуса с Мартин Божанов нотариуса. От кого? Тук ключовия въпрос е от кого е оказван така този натиск? Това е ключовия въпрос. Тя не посочи имена, но каза, че такива данни се съдържат в самата преписка. Надявам се някой ден следствената тайна да не пази тези имена, те да се появят на бял свят. И аз искам само да припомня някои неща, защото бившия районен прокурор пък каза, че се страхува от господин Сарафов, от главния прокурор. Ако някой е оказвал натиск на Софийска градска прокуратура, до голяма степен това може да бъде именно главния прокурор. Дали е бившия, дали е изпълняващия длъжността господин Сарафов, не мога да кажа. Надявам се някой ден да стане ясно, но искам да припомня няколко неща на вашите зрители за обвързаността между главните прокурори през години и политически изявени лица. Припомням думите на прокурор Кокинов, който се обръща в телефонен запис към човек, чието глас наподобява гласа на господин Бойко Борисов, когато се казва ти си го избра, визирайки главния прокурор Цацаров. Припомням как ГЕРБ и ДПС защитаваха господин Гешев на протестите през 2020 година. Напомням как ГЕРБ и ДПС заявиха, че господин Гешев трябва да бъде сменен миналата година и трябва да бъде избран нов такъв. И Висшия съдебен съвет изпълни тази заявка след около седмица. Напомням, че господин Гешев си беше писал SMS-и с приятел политик, който в последствие се оказа, че е госпожа Десислава Атанасова. Напомням, че господин Гешев си пишеше SMS-и с пиара на Бойко Борисов. Всички тези факти водят до някои изводи за обвързаност между колегите от ГЕРБ, СДС и ДПС с силно политическо влияние в съдебната власт. Това число Висшия съдебен съвет и главния прокурор. И след тази хубава ретроспекция, която направихте, идва пак въпроса. В такъв случай, вярвате ли, че с тези политически партньори ще може да случите съдебната реформа, да изчистите правораздавателната система, да излязат имена в конкретика в тази време на комисия и така нататък? Пак се връщаме на
С тези политически формации бяха поставени основите с промените в Конституцията. Дали те ще продължат, зависи изцяло от тях. За сега тези промени са спрени, те са замразени, ще останат очевидно за следващото Народно събрание. И те ще бъдат възможни само единствено, ако българският избирател даде мандат на Продължаваме промяната, Демократична България, които заявихме, че имаме волята да заявим, че искаме да направим и да положим усилия тази реформа да бъде осъществена. Последен въпрос имам към вас. Моля ви за едно изречение, защото вече влязохме и във времето на новините. Казвате, че градският прокурор вчера е заявил, че имало сериозен натиск към прокуратурата да не се образува досъдебно производство по отношение на Мартин Божанов. Какъв е начинът, понеже не може да стигнете до информацията поради следствената тайна, какъв е начинът тази следствена тайна на практика да падне за депутатите? Законодателни промени? Ще инициирате ли някаква такава стъпка, ако наистина това е единствения начин като инструмент да се направят законодателни промени и да падне тази следствена тайна? Два са вариантите с решение на наблюдаващия прокурор. Това обстоятелство да бъде спростено. Разбира се, ако това няма да затрудни процеса по следване на конкретния казус. И втори вариант е действително с законодателни промени. С колегите от Продължаваме промяната, Демократична България обсъждаме внасянето на такива. Те първо ще проследим тогава, кога ще бъдат внесени и каква подкрепа, между другото, това също ще е ключов момент да видим каква политическа подкрепа биха имали едни такива промени за отпадане на следствената тайна спрямо депутатите, за да се добива повече информация в крайна сметка и да има смисъл от една такава временна комисия, която със сигурност не е разследващ орган, но очевидно е за изясняване на факти и обстоятелства по отношение на опасения и твърдения за влияние с съдебна власт. Благодаря ви, господин Иванов, за този разговор. Мирослав Иванов, уважаеми зрители, от Продължаваме промяната, Демократична България. Новините сега и се връщаме обратно тук.